понеже го видяхме, пак сме в Ракево, пушиме отдалече и сега отиваме да видим какво пуши. Ето и реката. Да подчертая пак, че сме в Ракево. Да видим дали в Ракево се справят с сметищата. Наблизо сме. Пуши и гледам. Да, сметище. И ето така в Ракево се справят с незаконните сметища. Ето ги. Значи да очакваме, където има сметище незаконно, да се почисти ето по този начин. Ето така кметовете се справят с сметищата. Ето. Стана на въпроса за незаконни сметища и кметовете започнаха да ги почистват по този начин.